Законът за етажната собственост, който вече мина на първо четене и предизвика много спорове, е на път да постави на истинско изпитание способността на българина да се разбира със своите съседи. Да плащаме по-висок данък сгради, ако не искаме да се сдружаваме с съседите си, за да санираме блока си. До тази наистина крайна мярка може да прибегнат депутатите при промените в закона. Причината 50 милиона лева евросубсидия за саниране могат да бъдат изгубени, ако собствениците на апартаменти така и не регистрират сдружение. За сега обаче съседите отказват да направят това, установи проверка на По света и у нас. Да се сдружиш с комшията или да плащаш повече за топло. Везните клонят към второто. Умишлено няма да ви разказваме отново за падащите турбички с буклук от горните етажи. Ще пренебрегнем и другия традиционен пример за отношенията в блока. Когато съсед от долните етажи отказва да даде пари за ремонт на покрива, защото на него не му тече. В този блок всички казват, че се разбират добре. Цялата им сграда е равномерно санирана. Виждаме, много хубаво е саниран вашия блок, да не е по програмата с субсидии от Европейския съюз. Не, в никакъв случай не е, затова защото по тая програма процедурата първо е тромава, второ е невъзможно да направим това сдружение с съседите. Както знаете, какви са отношенията между съседите и в сдружение да влизаме в някакво теки за колхоз, това беше невъзможно. Предпочетахме да си съберем пари всеки кой както може и да си го санираме по начин с наши лични средства. Сдружението, което съседите могат да регистрират сега, е само за целите на изолацията. С него санирането може да им излезе по-евтино. Сдружаването обаче отблъсква хората. Затова има ново предложение преди второто четене на законопроекта. Ако то бъде прието, вече няма да е нужно съседите да се сдружават. Домоуправителят сам ще може да подава молба за саниране на блока в общината. Затова обаче домакинствата трябва да се включат в общия регистър, да изберат домоуправител и да направят домова книга. А до момента само 2% от всички са го направили, въпреки че и сега са задължени от закона. Аз трябва да глоба. Ма кого? Нали не е ясно кого да глоба, като те блок трудно мога да глобиш всеки един по-отделно. Няма управител, защото няма управител. Нали, то да ги глобявам, защото няма управител, пък той няма управител, защото те не ще да се заберат. Параграф 22 малко. Този кмет обаче е шампион по регистрации с рекордните 20% от живеещите в района. Попитахме го за тайната му. В района, който е близо 100 000, живеят много военни и много хора, които работят с МВР. Дисциплинирани хора. По-дисциплинирани и изпълняват това, което ние препоръчваме да направят. От общината са разлепили листовки по входовете и това рязко е повишило регистрациите. Има и нормативно предложение да бъдат облегчени и условията за регистрации. Ако, например, в една сграда имаме 10 апартамента, ако ви притежавате 3 апартамента, това означава, че имате право на 3 гласа от всички 10. Целта е регистрираните да достигнат поне 65%. Не е ясно обаче дали това ще стане, въпреки новия срок от половин година.